Айде, тръгнахме на изкачване пак. Тука, нагоре ли? Да. Давай. Уху! Ай, сик ти. Потънах. Потънах. Значи, за другата седмица трябва да го издуха тук с шуарки. Брутална кал. Направо е уникално. Значи и ако другата седмица е така, просто не знам въобще как ще го караме това чудно, прекрасно, хубаво маршрутче. Завъртяли са го малко тази година, променено е. Обаче само каква локва има напред е като море. Море! Пак това как ми се иска да се засиля и да мина през него. Ама не знам колко е дълбоко. Ще пробваме отстрани, защото иначе мале мила. Един малко по-благоприятен участък. Ако успеем да изтръскаме малко гумите, и няма да успеем. Какво стана? Спираш ли? Добре. Както се казва, трябва човек да се награди с едно леко спускане. Я да им сега! Дебелите също скачат. Понякога. Я да видим. Мале! Значи, друго се е като има човек амортисьорче така отпреде. Аз на предното колело отпреде, братче, бях с заварен винкел. Сега малко по-откакто човек. Поредното моренце. Мале мила. И сега тук откъде го плуваме това? Але... Не. Това няма да го плувам. Това ще трябва да се премине от и тук е така. Ти се опитваш да паднеш ли? Аз я плувам. Давай, айде. Снимай. Давай, снимам аз. Така. Така. Давай, точно ще ти кажа, че отиваш на дълбокото. Давай, оп! Падна веригата. Падна веригата ли? Браво! Направо щяхме да направим шестолевката. Аз по някаква причина не мога да правя десни завои, не знам защо. Викам, нали, по някаква причина не мога да правя десни завои, не знам защо. Нещо ми е изместен център на тежестта. Или на акъла. Центъра на тежестта и центъра на акъла ми е изместен.
Тая задната ми гума няма никаква стабилност. Гума спуках! Спука гума ли? Да. Ти? Ето, погледни. Не, ти се шегуваш. Тук надясно. Напред! Аз може би съм заводил рибки вече в обувките. Не искам да си представям. Айде сега надолу.